приятели, днешното видео ще ходим на изоставени сгради. И така, трябва да видя дали всичко съм си взел, GoPro, всичко. И да, и ще се видим на сградата. Айде! Така, приятели, вече сме в сградата. Ако мога да зумнеш там, да зумнеш. Така. Слагаме GoPro-то и се включваме към GoPro да снимаме и айде. Така, приятели, сложихме си GoPro-то. Сега влизаме в изоставената, би трябвало да няма никой вътре, защото малко лошо. Понеже тази сграда се намира на едни скали, които са много високи. Бяха убили едно момиче, което бяха я наръгали много пъти. И уж се е правил, че нали, са гаджета с момче и момиче. И нали, той я прибил от бой още такива неща и фърна през скалата. И затова идва... Да, и тук един приятел беше паднал също, тук един Енчо се казва. И да... Почи надолу. Още напуска. Така, приятели, пускам. Опа! Така, приятели. Тук ще ни трябва фенерче. Имаш ли фенерче? Фенерче. Дай си телефона това. Така. Дето и моя. Такоп. Ево. Така. Приятели, мале, тук е много тъмно, бе. Ули. Дай да чуем нататък. Че тук е някакви боксерки, ралче. Ами, айде да се качваме нагоре тогава. Мале. Тук е много. Тук леко ме притеснява. Мале. Хайде да ходим нататък. Тая сграда са изоставили, не знам защо и аз. Е там падна, там. Да, там падна точно. Мале, хора. Тук се вижда влака. Стой. Тук се вижда арбонасци. Хайде да ходим нагоре. Не сме се качали още нагоре. Оле, хора. Гледайте. Мале. Тук знаете ли колко страшно, бе? Оле. Хайде да ходим на някъде. Другаде. Ухо. Майко, хората, колко е страшно. Добре, снимай. Яко и да. Точно на телефона съм на 28%, пък не знам дали ще издържи, защото като си пускам фенерчето. Сте горе, бе! Така. Мале, хора, тук е много страшно. Тук е мега страшно. Те по принцип имат още да довършват на тази сграда на горния етаж, обаче не са можели. Тук е ставало много убийства и затова. Оле. Интересно. И плюс В. Право на сърце. Мале. Тук се вижда центъра. Аз го виждам, де. Така че, ухо. Ела, бе! Чакай, как да се качи тук? C'era sempre
А? Тя да видим тройката и там. Кое? Тройката. А, Където да бивае на тъй. да. Мале хора, майко. Сега ще се опитам да се качета горе. Покажи. Се качвам. Не можеш. Май. Ще се опитам, бе. Няма мога. Тук много такова гадно, бе, брат. Тук цигари, монстъри. Не съм си взел ръкавици, защото не ми се пипа такви. Хора, вижте. Мале. Чакай. Мале. Тук се вижда цялото кръгло, бе. Мале. Знаете ли колко е гадно, бе? Тук се вижда магна, тук се вижда целият център, бате. Той и интера се вижда. Ой, босо, мамата. Аз го виждам. Целият град се вижда. Айде да ходим. Стелко! Така, продължаваме с GoPro-то, за да виждате малко по-добре от моите ръце. Стой, аз чувам надолу. Стелко! Ще ме намериш и там, че ще ме видиш. Мале. То пък е затворено ли, бе? Стига, бе. Как ще е затворено, бе? Хора, как ще отидем сега там? Долу има стълби, така че... Стойте, да извикам Стефчи. Аре, бе, Стелко. Да, бе. Хора, ето може да видите снимка от това. Те са... Чакай, това не е ли коста, бе? Увеличи мочи. Я. Това не е ли коста, бе? Тия хора, които са написани тук, са от този човек, който ги е убил и той ги е написал. Инстаграм им написал. И затова са тук да ги видим. Така, нека продължаваме. Можем да минем отдолу. Стелко, знаеш какво ще направим? Слизаме долу, там отиваме и ще минем оттам, защото тук е затворено. Ето хора, камък, може да видите. Не знам дали виждате. Ще го фърлим, защото малко боря си може да фаним някакви. Хора. Чакай сега. Сега излизаме от сградата и отиваме там горе, защото, нали, там обещахме, че ще ходим. Да бе, ела. Въй, хора, тия рисунки са толкова скеричи. Там е тъпата на зеленото. Да бе, с зелено бе, какво жълто? 13, 12... Оли... Тия неща са толкова скер, че... Мале... Стой, ела. Така, приятели, сега спирам GoPro, че пак ще снимам телефона. Сега изключихме GoPro, за да не хаби много батерия. Сега продължаваме с нека да продължаваме. Да видим какво има друго.
Моля, Турко, Станислав, сега годишно нещо. Знам как. Хора, елате да видим скалите. О, тук надолу има пътечка, бе. Ладно, какво има там? Го, Има пътичка и така долу. я ела. Ето той е падна. Внимай, ще опасно. Доста опасно. Где е куста? Така, хора, ако ви хареса това клипче, се абонирайте за нашия канал и поставете по един лайк нагоре. И чао!